Има една лъжа в главата ни. Една лъжа, която ни кара да се чувстваме малки, неадекватни, недостатъчни. Една лъжа, която ни кара да я приемаме за истина. Днес ще ти покажа как да я разпознаеш и да се освободиш от нея. Понякога в нас се появяват мисли, които са толкова силни, че звучат като абсолютната истина. Те ни разказват истории обаче. Истории, че не сме достатъчни, например. Че не заслужаваме, че не сме достатъчни. И понеже никой не ни е научил как да се отделяме ние от тези мисли, ние започваме да си мислим, че те са верни, че те са истина. Но ти не си твоите мисли. Ти си съзнанието, което наблюдава тези мисли. И днес ще ти покажа един супер лесен, но много мощен трик, който ще те научи как да се освободиш от това, как да се отдръпнеш от твоите мисли. Когато забележиш, че една мисъл те кара да се чувстваш, например, недостатъчен, когато тя те кара да се свиваш, да се чувстваш неудобно или неадекватно. Първо и най-важно, запомни, ти имаш мисли, но ти не си твоите мисли. Това осъзнаване е ключово и може да промени абсолютно всичко. Приеми мисълта обаче такава каквато е. Не отблъсквай, не се бори с нея. Добре е, че имаш тази мисъл. Добре е, че се чувстваш в момента така. И сега си кажи. Кажи си на ум или на глас. Аз имам тази мисъл. Например, вместо не съм достатъчен или вместо не съм достатъчна, кажи си, аз имам мисълта сега, че не съм достатъчна. Виждаш ли каква е разликата? Ставаш наблюдател на тази мисъл, излизаш веднага от ролята на жертва. И ставаш осъзнат наблюдател. Ти я гледаш и наблюдаваш тази мисъл. Казваш, да, имам, там е, виждам я, усещам я, чувам я. Обаче ти не си пленник на ума си. Не позволяваш на ума си да те обримчи в тази мисъл. Ти не се идентифицираш вече с тази мисъл. Можеш да кажеш, например, имам мисълта, че ще се проваля, но не казваш, аз съм провал или аз съм провален. Имам мисълта, че не ме обичат, но не казваш, аз не съм обичан. Имам мисълта, че съм сама, но не казваш, аз съм сама. Усещаш ли? Усещаш ли каква е разликата и колко освобождаващо е всичко това? И с всяко изричане по този новия начин, вече ти не се сливаш с тази мисъл, не се идентифицираш, а напротив, отдалечаваш се от нея с приемане и разбиране. Да, изисква се практика, изисква се търпение и понякога наистина се изисква смелост да спреш и да се вслушаш в себе си. Но колкото по-често го правиш, толкова по-свободно се чувстваш, толкова по-лесно става. Ти просто свикваш